Това видео се заснема за трети път. Милото ми, кога си легна вчера? Днес. Защо? Защото трябваше да направя една поръчка от 250 кг. За кой? За един нов партньор, който има магазини по София и Перник. Така вече... Започва с Ф. Започва с Ф и завършва на Антастико. С Фантастико имаме колаборация, така че вече ще може да намерите бровинките ни там. Но, защо се включваме сега? Защото преустановяваме всички видове онлайн поръчки. Съжаляваме, но сме в момента на пълен капацитет. Спираме ги временно, за да може да си изпълним поръчките. Знаете, движим се с голямо закъснение, за което много съжаляваме, но така се случва. При нас винаги, всяка година, нещо ново се избухва и нещата се случват. Да, денонощието ми е малко късо. На всички нас. Така че преустановяваме временно онлайн поръчките. Може да се закупите от нашите боровинки. Те първа ще може да го направите. Фантастико и Ебак и всички други партньори, с които работим, ще направим пост, кои са те. Но до тогава всички вие, които сте си направили онлайн поръчка, изчакайте обаждането. Аз лично ще се свържа с вас, за да ви изпратим боровинките. И се извиняваме още един път за закъснението, просто физически ни достига времето за всички поръчки, които са така, камара с поръчки, просто благодарим ви. Което е супер, нали? И това, че имаме машина, няма значение, защото то нещата са така. Което е супер. Хайде! Чао! Чао!